Не винаги е лесно да разбереш от какво се нуждаеш, когато всичко ти е наопаки и в тялото, и в главата. Всеки познава това усещане, защото всички изпитваме емоции. Любов, гняв, разочарование, самота, срамежливост, тага и ревност са само малка част от емоциите, които изпитваме. Емоциите, вълнения и аз във всички мои състояния е книжка за детска психология. В нея са събрани всички тези вълнения, които не ни дават мира. И като цяло, трудно може да се ги обясним. Всяка емоция проговаря и обяснява защо се проявява в ума и тялото ти. Вие, деца, ще разберете защо съществува дадена емоция и ще имате предизвикателството да я разкажете кога сте я изпитали. И за финал ще завърша с обращението на любовта, отправено към вас, читателите, в книжката «Емоциите, вълнения и аз във всички мои състояния». Благодарение на мен ти можеш да изпитваш всякакви видове силни усещания. Например, сърцето ти да топти много учестено, да чувстваш все едно в стомаха ти пеперуди пърхат с крилца. Бузите ти да се зачервяват и да ти парят чак до ушите. Да ти се размъти погледът все едно имаш звездички в очите. Да си радостен и лекомислен. Свързвам те с другите, когато две ръце се протягат към небето, когато две топли ръце се отварят за да те прегърнат, когато ръката ти стиска приятелски нечия друга ръка, когато усещаш, че сърцето ти е привлечено като магнит от сърцето на някого други го. В такива моменти ти обичаш. Аз съм тук.